Да, учени от Оксфорд са постигнали телепортация с квантов суперкомпютър. Учени от Оксфорд откриха начин да свържат два отделни квантови компютъра, така че да работят заедно като едно цяло. Те постигнаха това чрез нещо наречено квантова телепортация. Но това не е телепортацията от научно-фантастичните филми. Нищо не се движи физически. Вместо това, информацията се прехвърля мигновенно от едно място на друго, без реално да пътува през пространството. Квантовите компютри са изключително мощни, но за да решават големи проблеми, се нуждаят от милиони кубити. Проблемът е, че е почти невъзможно да се поберат толкова много кубити в една машина. Вместо да създават един гигантски квантов компютър, изследователите намерили начин да свържат няколко по-малки квантови компютъра, подобно на това как малки парченца от пъзел се свързват в по-голяма, мощна система. Квантова телепортация на информация е била постигната и преди, но за първи път учените успяват да телепортират логически гейтове, основните градивни блокове на компютърна програма. Това означава, че свързаните квантови компютри вече могат да изпълняват сложни програми заедно, като една по-голяма квантова машина. Накратко, изследователите откриха как да свържат квантови компютри чрез телепортация, така че да работят като една обща система. Това може да направи квантовите компютри по-мощни и по-практични за реалния свят. Изследователи от Оксфордския университет свързали два отделни квантови процесора чрез специален фотонен мрежов интерфейс, което им позволява да работят заедно като напълно свързан квантов компютър. Този пробив може да помогне за решаване на сложни проблеми, с които обикновените компютри не могат да се справят. За да бъдат наистина полезни, квантовите компютри трябва да обработват милиони кубити, основната единица квантова информация. Но ако се опитаме да съберем всички тези процесори в една машина, тя би станала изключително голяма. Новият подход позволява свързване на по-малки квантови устройства, които могат да споделят изчисленията. Теоретично, с този метод могат да бъдат свързани неограничен брой процесори. Макар че квантова телепортация е била правена и преди, това изследване е първото, при което са телепортирани логически гейтове, които изграждат квантовите алгоритми в рамките на мрежа. Това може да доведе до създаването на бъдещ квантов интернет, където отдалечени квантови процесори ще формират суперсигурна мрежа за комуникация и изчисления. Водещият изследовател Дъгъл Мейн обяснява, че за разлика от предишни експерименти с телепортация, техният метод позволява на отделни квантови системи да взаимодействат. Чрез внимателно проектиране на тези взаимодействия, те успели да създадат логически квантови гейтове между кубити в различни компютри, ефективно свързвайки ги в една система. За да тестват метода, екипът изпълнил алгоритъма за търсене на Гроувър, квантов алгоритъм, който намира елементи в големи, неорганизирани масиви от данни много по-бързо от обикновен компютър. Успешният експеримент показва, че свързването на множество квантови устройства може да доведе до мощни и мащабируеми квантови компютри, способни да решават задачи за часове, които на днешните суперкомпютри биха отнели години.